Идеята на арт-резиденцията е да се създава общност от артисти, които да творят близо до природата и традиционния бит в селото, далеч от урбанизираните градове. Да върнем артистите близо до природата, да им дадем вдъхновение, което да почерпат от естествените енергии на природата, на селския начин на живот. Ето защо си поставихме за цел да събираме артисти от целия свят. Тревор Нот е перформанс артист, който живее в Минеаполис, Съединените американски щати. Работите му са съсредоточени върху връзката между ритуала в духовните практики и ритуала в работата на артиста. Важни средства за изразяване в неговото изкуство са фигуративните рисунки, мащабните инсталации и абстрактни картини. Работи с дърво, метал и керамика. За втори път ще участва в резиденцията, след като в изданието от 2013 бе един от основните артисти. And it has been very transformative. Основното е, че ефектът беше много сериозен върху мен, ефект на трансформация. И тази трансформация от първото ми посещение всъщност виждам във всички, които са около мен. И сега ще занеса това, което усетя отново, за да го споделя и с други хора. 7 са основните участници тази година, а сред местните автори са Дамян Бумбалов, Мартин Петров, Пламен Петров, Христо Вълчев. Откриването на арт-резиденцията е на 14 август, петък от 10:30 часа в село Горна Липница и ще продължи до 22 август, когато ще бъде закрита с изложба с творбите на артистите. От октомври тази година до март 2016 произведенията ще бъдат представени и в София, Пловдив, Стара Загора, Варна, Бургас и Русе.